Коалиция БСП за България ще участва в дебата по Конституцията и ще изрази категорично с разгласуване и с изказванията си мнението против по всички предложения. С това присъствие тук и с активното ни участие, мисля, че още веднъж доказваме, че сме единствената опозиция и алтернатива на сглобката и на нейните действия. Защото, разбира се, всяка парламентарна група може да определя самостоятелно поведението си, но това, което правят ВЪЗРАЖДАНЕ и Има такъв народ, е най-малкото любопитно. Ако бойкотират този процес, въпросът е: защо между първо и второ четене са внесли десетки предложения за промяна? Ако някой бойкотира нещо, не прави така. Ние от БСП за България не внесохме нито едно предложение, защото сме принципно и последователно против тези грешни, юридически нескопосани, политически недомислени промени в Конституцията. Държим се последователно и ясно като опозиция и алтернатива. А тези, които бойкотират, днес няма да бъдат тук да защитят собствените си предложения, като например това да се запише, че българския лев е националната валута, български език и така нататък. Къде сте? Защо ги правите тези предложения, ако напускате залата? Но до тук за другите. Сега за нашата позиция. Уважаеми български граждани, Конституцията е висша форма на обществен договор и като такава би трябвало да изисква огромно обществено съгласие. В случая нямаме и наченки на обществено съгласие. Имаме над 50 отрицателни становища от всички професионални гилдии, от неправителствени организации, от международни организации, от Венецианската комисия и нито едно позитивно. Тази Конституция не представлява обществен договор. Тя ще взриви съществуващия обществен договор в досегашната Конституция. Оценките за тези предложения са от противоконституционни до предателство на националния суверенитет, цитирам учени, конституционалисти и професионалисти. Второ, голямата цел на тези промени години наред беше реформата в съдебната система. Включително всички, които познават съдебната система, работят в нея и биха били засегнати от тези промени, казват, че те са недомислени, че са противоконституционни и че ще създадат повече проблеми в съдебната система, отколкото да решат. А по същество промените представляват политическо овладяване на прокуратурата, подчиняване на прокуратурата на политическата воля на мнозинството, в случая вашето, но по принцип, защото Конституцията не е за един парламент и за едно мнозинство, по принцип прокуратура подчинена на управляващо мнозинство, което и да е то. Разсипване на прокуратурата. Цитати казани от прокурори, включително от изпълняващия длъжността господин Сарафов. Чрез тази уж децентрализация. Това не е съдебна реформа за по-добро. Ще довършите окончателно мечтата за справедливост, която има всеки български гражданин по отношение на правораздаването. Трето, двойното гражданство, което допускате за народни представители, а оттам и за други висши длъжности в държавата, представлява отказ от национален суверенитет. Питам ви, ако вие сте народни представители с двойно гражданство, кой народ ще защитавате тук в залата? Обещали сте на българския и на египетския, например, или на индийския, или на германския. Кой от двата народа ще представлявате като народни представители? Това е предателство към националния суверенитет. Четвърто, между първо и второ четене самите вносители променихте всички текстове, айде не всички, но 95% от първоначалните текстове. И не защото се съобразихте с забележките на професионалните гилдии или на Венецианската комисия. Нищо подобно. Почти нито една от забележките не е отбелязана в
текстовете между първо и второ четене, а защото задълбочихте неразбориите, противоречията между текстовете, противоконституционността на някои текстове. Тоест, между първо и второ влошихте качеството на това, което първоначално бяхте променили. Между първо и второ четене колегите от „Има такъв народ“ и от ВЪЗРАЖДАНЕ са направили купища предложения, които нямат нищо общо с предмета, който е заложен на първо четене. Ето още един допълнителен хаос, който се внася и в дебата, и в гласуването, което ще се състои. Добре, приключвам. Този парламент няма нито юридически, нито политически капацитет, нито морален, заради доверието, което има, да прави промени в основния закон и да променя обществения договор в България. Подигравате се с основния закон на България, юридически неграмотно и политически несъстоятелно. Това представлява аматьорство в най-висша степен. За съжаление, върху най-висшия закон в държавата. БСП не прави предложение, гласува по всичко против и изразява ясната си позиция с присъствие в зала, гласове и изказвания. Господин Иванов, епитетите, които използвах, са цитати от дискусиите в Конституционната комисия и са произнесени от много по-авторитетни хора и сигурно и много по-добри юристи от мен. Те не са мои лични, не са на партията и затова уважавам тези цитати и ги използвам, защото са от конституционалисти, преподаватели в университета, в Софийския университет, от практикуващи съдии и така нататък. И няма да се откажа от тези цитати, защото очевидно те са оценка на далеч по-подготвени хора и професионално тежки от много от нас тук в залата. Второ, да, стратегията на господин Червеняков отдавна е написана и още не е изпълнена. Това казано от вас звучи като признание за приноса на БСП в подготовката на и съставянето и приемането на сегашната Конституция и на стратегия за развитие на съдебната система години наред. Ние сме системна партия, подготвени сме по този въпрос. Знаете, че дори сегашен конституционен съдия, един от авторите на сегашната Конституция, говоря за Янаки Стоилов, Младен Червеняков и много други мога да изреда. Това е само доказателство, че БСП винаги в годините назад се отнасяло изключително сериозно към темата Конституция и промени в Конституцията. Кое Народно събрание да чакаме? Доста години е чака на тази реформа, но изглежда, че Народно събрание, което има 8% подкрепа, не е изразител на онзи голям обществен договор и обществена подкрепа, която е необходима и съгласие за една Конституция. Или поне не е Народно събрание, в което се биете, като хулигани. Съвсем прясно от вчера. Сега по същество. Казвате, че взрив е станал отдавна в съдебната система. Според мен най-висшата форма на този взрив и несъгласие с статуквото беше 20-та година. Бяха протестите. Беше желанието за промяна. И то тръгна оттам. От Гешев, от нахлуването в президентството и от волята на хората да се спре с това. Да се промени нещо в България. Не говорете за това. Защото вие сте виновни, че нямаше очакваните от хората последици. Защото вместо да продължим по пътя на разграждане на модела ГЕРБ и Борисов, вие се прегърнахте с тях. И сега да ми казвате, ама той има взрив в системата, той взрив, вие го ръководихте. Вие бяхте по площадите, най-вече и ние. Вие бяхте с лодките. Къде отиде тази енергия и този взрив? Поради каква причина този взрив не доведе до реформа, а доведе до подмяна на волята на хората? И тази подмяна намира най-висш израз в промените на Конституцията, които днес предлагат. Това също представлява подмяна, защото вместо свободна и независима съдебна система правите подчинена прокуратура. Вместо защита на националния суверенитет предавате националния суверенитет. Ето тук доведе онзи справедлив взрив на хората, който вие провалихте.